Знаете ли, че половин България плаче като мен в момента? Поклон ви сторвам. Съберете се, хора, спасете държавата. Положението е страшно. Badi Gasho. Да, кажи. Брат, закъсахме го много лошо в тази сложна игра. По улиците бягаме, мечти в върха. Заплатите мизерните живеят на върха. Депутатите се смятат за велики, но за нас не дават и пукната пара. Къде са обещанията? Къде е надеждата за България? Тук те живеят в богатство, ние тънем в мизерията. Кой ще ти си пълнат, но нас не ни чуват. Кой ще ни спаси, когато те ни убиват? В магазините сметките се растат. Даваме последен лев за хляб и свят, за хляб и свят. Болници, училища, всичко е в руини, а те се усмихват. Те са на върха. Къде са обещанията? Къде е надеждата в България? Тук те живеят в богатство, ние тънем в мизерията. Гушите си пълнат, но нас не ни чуват. Кой ще ни спаси, когато те ни убиват? Но в нас има сила, огън в сърцата. Не се предаваме, продължаваме мечтата да вдигнем малка България на крака. Къде са обещанията? Къде е надеждата за България? Тук те живеят в богатство, ние тънем в мизерията. Гушите си пълнат, но нас не ни чуват. Кой ще ни спаси, когато те ни убиват? България, събуди се, нека да се борим срещу корупцията, за правото да живеем. Няма да мълчим, с глас ще заявим, че бъдещето си е в нашите ръце.